Живеем в свят на образите, за истинските и фалшивите образи, за това какво е да живееш минималистично в свят, който консумира на фокуса Диляна Попова. Добре сме крали от Инстаграма ти. Не, имате пълното разрешение. Това вече Инстаграм е такова за общо ползване. Всеки може да взима каквото му трябва. Казах ти, онзи ден бях в музикалното училище и познай кой притича покрай мене. Моя любим син. Най-вероятно. Да. Той се усеща като притича от някъде. Бори учи в музикалното доста училище. Буен. Да. Какъв инструмент? На какъв инструмент си? На китара. Как се справя? Ами добре, се справя. Просто имам малко да наваксва, защото той първата година беше с виола. Усетихме, че не е неговото. Там се изисква много повече търпение, много повече концентрация, за която той няма. И го прехвърлихме китара. Има ли си идоли? Има ли си някой, на който иска да... Да, Роналдо. Огромна връзка с китарата имаме. Да, и неговия учител това му каза. Искам да ми кажеш, кой според теб е най-добрият китарист в света? Знам, че Роналдо е най-добрият футболист. Говориш ли с него? В смисъл, общуването ти е като с приятел или като с ментор, родител, контролиращ? Господари, командири или приятел? Ей така е. Пълна месе там. Ами много, говоря много с него, да, постоянно на всякакви теми, по всякакви начини. Съответно има моменти, в които просто се налага да съм лошо ченге и се опитвам. Не е много успешно, но... Хареса ми нещо, което разбрах е, че той няма телефон. Няма телефон, слава Богу. Трети клас е. Да, обещали сме си, аз, той и баща му, да избутаме до 10 години, въпреки че вече, нали, натиска е много силен, но още малко. Защо? Защо го пазиш още? Пазиш го от социалните мрежи ли? Пазиш го от този свят, свързан с интернет ли? Ами, честно казвам, това няма как да го пази, защото той използва на нашите телефони. Вкъщи има таблет, непрекъсто се взима на някакъв телефон. Но не е като телефона, да е 24 часа в ръката му. Ами да, защото горе-долу имам някакъв контрол върху това нещо. Аз преценявам времето, в което да му го дам. Аз все пак имах история, което виждам какво е гледал и общо взето съм там през цялото време. Докато... Ай, не виждам смисъл. Той е малък. Той е от 10 до 6 на училище. В училище абсолютно няма логиката да са с телефони. Не мисля, че има нужда. Ти си човек, който актриса, модел, но също така и инфлуенсър. Имаш много разработен профил в социалните мрежи, в Инстаграм, но разбрах, че нямаш във Фейсбук или не го използваш. Да, имам един, но не го използвам. Този един създадохме с агентите ми, за да можем по някакъв начин да спреме другите фалшивите, които са, не знам, N на брой вече. Които са доста активни, да, в интерес на истината и са с много приятели, мисля, че. Ами във Фейсбук са май приятели, да, или последователи, да. Тоест, те пишат от мое име много неща, което мене по някакъв начин ме дразни. Но не успяхме. Но причината и на детето си да не даваш все още телефон и да си по-внимателна, и няма TikTok, и да си по-внимателна и да не използваш социални мрежи, толкова определени социални мрежи, а повече визуалните такива, Инстаграм, каква е? Лично на мен Фейсбук не ми допада. Аз никога не съм имала. Мисля, че имах преди, може би, 15 години в рамките на година-две максимум. Ами някак си не е моето. Заради много вербалната е агресия, да, ли? Да, ли е? Ами не само агресия, има някак си много... Много скрити неща, за които аз не мога... Аз дори нямам идея с кого си пиша. По едно време, спомниш ли си, имаше тия сайтовете, които бяха Елмас за запознанства? Спомниш си, че само веднъж съм си писала с човек, който не познавах, и ми беше много интересно и си казах, господи, аз ако го видя този човек и той... Примерно, може да е всякакъв. В смисъл, колко зле ще се почувствам за себе си, нали, че не съм си проверила нещата. И това беше единствения ми опит такъв и спрях. Никога повече не съм използвала такива платформи, но Фейсбук, това, което наблюдавам, да, много информация, но смятам, че и много излишна информация има в него. В смисъл, всичко това, снимки, семейни кучета, котки, деца, баби, яденета, абсолютно не... Хубаво казано. Просто не знам... И порцелан аз да добавя. Не знам на кое са необходими толкова много неща за другите да се знаят. Но да, едно от нещата, което най-много ме притеснява и отблъсква, е вербалната агресия и хейта, който нараства все повече и не знам какъв... Какъв е отговора на това? Ти си... Дете е израснало в години, в които нямаше социални, да, мрежи. А сега трябва да вземеш решение за собственото си дете, кога да го пуснеш на вълците, най-общо казано. Много грубо прозвуча. Но да, това е да влезе в този свят, в който някой ще ограбва детството му.
Ами, много е сложно. Аз точно поради тази причина го пускам да... Давам му някаква свобода напред, за да видя какво той сам тръгва да търси и кое го влече и кое му е интересно. Оттам всяко нещо, което малко ме притеснява, защото той общува и с малко по-големи деца. Споделям и за неща, които слава Богу, че ми споделя и много се опитвам, нали, това нещо да го поддържам като доверие между нас и най-вече от него към мен. За клипчета, които не са за деца. Там вече се говори за темите, които вълнуват големите, за всякакви такива неща, които той са му разказвали и е виждал. И си говоря, просто тогава вече си говоря като с голям човек с него и му обяснявам точно за... Да, това е така, не го лъжа, всичко, нали, си съществува и така се случва при големите, но е нормално да се случи в еди, коя си възраст, не е нормално да го показваш. Тоест ти се не опитваш да забавиш момента, в който той ще влезе в този свят. Аз опитвам да го подготвя за този момент. Просто искам по-малко да има информацията, но още да не плува в нея. И когато започне... Гледах едно интервю, извинявай, че те прекъснам, на Матю Маконахи и съпругата му, които в Инстаграм профила си обявиха, че на 14 години са позволили на сина си да има вече социални мрежи, социални платформи. Ами да, аз за доста такива личности съм чувала, че децата им наистина до 14-15 годишна възраст нямат. Което е доста странно, но щом са успяли да задържат толкова. Пак добре. Кажи ми за... Това е една голяма тема, която е част и от, до някаква степен и от твоята работа. Ти разработи в бизнес Инстаграм профила си. Да. Това през последните години се превърна и в България, в индустрия, в нещо, с което можеш да изкарваш прехраната си и да се издържаш от него. Но кое е това, което тебе те дразни? Сега има една мания по... И затова започнахме с истинските и фалшивите образи. Да. Манията по, по филтрите. Всякакви филтри, които се слагат. Да. Паковете, да. Аз дори на мои последователи, които... Жени, които наистина много ме харесват, които ми казват, че ми подражават или по-млади от мен, които, нали, по някакъв начин смятам, че съм им някакъв пример. Аз съм против филтрите като цяло. Не смятам, че когато искаш да покажеш личен момент от твоя живот, трябва да изглеждаш по начин, по който не изглеждаш. Естествено, че една част от моите снимки, които са професионални, които са... самия предмет на работа там изисква тя да е обработена и да изглежда по определен начин. Но снимките, които аз си правя, личните ми снимки, снимки, които пак може да е за работа, но сме си ги правили не чак толкова професионално. Там не използвам филтър, но пак казвам, това не означава, че от едни 50 снимки, които ние сме направили, аз не избирам най-добрата, която да е според мен. Няма да слоиш най-лошата, нали? Да, мисълта ми е такава. То е честно, но пак има някакъв подбор на това нещо. В смисъл, най-вероятно аз наживо не изглеждам точно така, както на тази снимка, в която съм си избрала някакъв много готин ъгъл. И, нали, косата ми е страхотна и аз така съм облечена и всичко. Въпросът е такъв, че смятам, че това с филтрите наистина до много повлиява на младите. Къде отива това? Ами, води до много депресия, води до... до потискане, до ниско самочувствие, води до объркване на подрастващите, защото те смятат и не могат да разграничат кое е истинско и кое не. И за голяма част от идолите си, които гледат, те смятат, че те изглеждат по този начин. А после ги виждат, може би, случайно някъде? Ами не знам дали ги виждат. Те дори да ги видят някъде случайно, то най-вероятно е на участие или нещо. Те пак са, нали, с всичките му гримове... Не знам, смятам, че това обърква, защото тая представа никой, нали, не може всички да са с изпирани носове, с огромни плътни устни, с големи гради, с такива талики. Нали, не виждам, защо този стандарт трябва да бъде налаган. Тоест ти си за честността, дори в тази, дори в Инстаграм, да, дори в социалните мрежи, където да, масово вече се злоупотребява с думата, как се казваш, филтър. Филтър. И не само филтър. Аз се опитам да бъда честна във всяко едно отношение. Дори продуктите, които рекламирам, аз ги използвам наистина. И неща, които не харесвам и не използвам, пък отказвам да ги рекламирам. Тоест, опитвам се да бъда сега. Може би по някоя продукта не ми хареса, после не продължавам да го използвам, но факта, че той е минал през моя опит. И аз не предлагам нещо, за което нямам никаква идея какво. Кое е това, което тебе те тревожи? Това в момента ти. Ние сме си говорили, вчера слушах едно интервю от твоя прикосил Вълков,
И това, което ме изненада толкова, защото те познавам, е, че се опитваш да живееш минималистично в свят, който консумира. Как се случва това? И кое е това, опитвам, което те тревожи? Да, думата е много точно, че се опитвам, защото със сигурност не мога. Аз също по някакъв начин съм консуматор. Да не говорим за детето ми, което е това поколение на консуматорите. Ами опитвам се. Аз просто живея с тази мисъл непрекъснато. Мен истински ме вълнува това нещо. А коя е тревогата ти? Глобалните проблеми. Тревогата ми е, че масово хората не ги занимава този проблем. Много пъти са ми задавали въпрос на какво се опитваш да научиш Борил. Ние всеки път не ли обяснявам да е добър, нали, всичките тия неща. Обаче, днеска се замислих, нали, че идвам при теб, че най-вероятно ще ме питаш за това. Така че сама ще си го кажа. Много ми се иска да го възпитам на емоционална интелигентност, която, ако се възпитава изобщо, тя със сигурност не се възпитава в училище, а тя се дава като пример и се възпитава от родителите. И аз смятам, че това е едно от най-ценните неща, които мога да му дам. Идеята ми е такава, да той да може да разсъждава като част от екип, като част от общество, като част от тази планета, като част от нещо, защото наблюдавам България напоследък, особено в всяка една сфера, имам чувството, че всеки прави нещата на парче за неговото си парче. Всеки гледа да си направи неговото и оттам нататък, нали, не се интересува. Никой не се интересува от цялото. Никой няма да отстъпи назад за сметка на цялото да е по-добре. Нали, всеки иска да си каже, аз да съм си чист, да, нали, да си получа това, за което ми е, и да си свърша работата. И така, и това важи и в, дори в приятелството на него. Това се опитам да го науча на такова вярно приятелство, защото те вече заради пак социалните мрежи имам чувството, че и приятелството си измени някакси самата форма. Превърнал много се бързо в лайкове в социалните мрежи. Да, и много бързо. Днеска са много близки, утре вече не са. Сега, защото ти вече не си модерен, не си актуален или нямаш такова, нали? Аз вече съм с другия. Някакси в него се опитвам да възпитам тази емоционална интелигентност, да има емпатия, да мисли за другите, да мисли за животните, за планетата, за света и за всички около него. Диляна Попова, финален гост в предаването на Фокус. Много ти благодаря за това гостуване. Сега новините и след това продължаваме.